Всички, които ме познават, знаят, че аз съм голям фен на Южна Корея. Даже съм живяла година и половина там. Не съм опитвала този кекс, който днес ще приготвим, но съм намерила чудесна рецепта за корейски донапренен какаов кекс. Това, което ще направим за начало е на 5 яйца да им разделим белтъците от жълтъците. Сега, има едно основно правило, когато разделяме жълтъци от белтъци, и то гласи белтъците, пък и жълтъците, да ги слагаме в една отделна купа, за да не би да има развалено яйце. Обаче, често да ви кажа, много ме мързи и няма да го правя това днеска, ами ще разчитам на късмета. Също така ще се надяваме и ще стискаме палци, че няма да попадне жълтък, но и да попадне жълтък в крайна сметка с една хитра техника, която видях от Жак Пепен, мисля, че беше този готвач. Ще извадим въпросната черупка. Това, което ще направим, е да разбием 5 белтъка с 50 грама захар и с малко царевично нишесте, а след това всички останали продукти с 5 жълтъка ще ги разбием, ще добавим малко захар също там и накрая всичко ще го обединим. И така започваме с 5 белтъка и 50 грама захар. Започваме с 45 мл олио. – 55 мл прясно мляко, 80 грама брашно плюс половин чайна лъжичка бакпулвер и една супена лъжица какао. Тук нататъка, тъй като вече не е толкова гъсто, махаме тази бъркалка и започваме с шпатулата внимателно да добавяме белтъка, така че да не спада много, да не излиза въздуха. То вече е лесно. Ето така го обръщаме. Целим една изключително пухкава, въздушна смес, защото после и кекса ни ще бъде такъв един пухкав и въздушен. Така, спирам с разбъркването, защото да не почне да спада. Измивам си ръцете и ще го сложа в предварително в тавичка с хартия, която е вътре за нея за печене. И ето, заслала съм тавичката в такава тавичка, трябва да се пече правоъгълна, съм я заслала с една хартия. Сега, защо хартията ми има такъв цвят? Защото не считам, че за всяко едно печиво трябва да взимаме нов и нов лист хартия, трябва малко все пак да ги пазим тези дървета и да сме малко по-еко. Аз обикновено като пека хляб няколко пъти използвам една и съща хартия, защото няма причина да изхвърлям, тя е абсолютно чиста, не е нещо шоколадова, мазна или нещо друго. Затова и хартията има такъв цвят. Сега, прехвърляме много внимателно това произведение на изкуството тук. Както виждаме, то няма бучки, няма никакви такива неравности. Просто се е получило перфектно като по учебник. И сега ще направим едно изключително нетрадиционно нещо, което аз в друга рецепта не съм срещала. През средата, по дължина на цялото това нещо, ще подредим едно влакче от масло. И при изпичането ще видите, ще стане едно много интересно нещо. И ето така го взимаме, боцваме. Сега, те са писали някаква точна бройка масло, примерно 75 грама, не помня колко е. На око така слагаме масло, колкото просто да направи една пътечка. Сега, понеже е много топло, то маслото почва да ми се топи в ръцете. Това няма толкова да ни впечатлява. Айде стига толкова. Ето така. И сега го слагаме за 45 минути на 160 градуса.
Нашият прекрасен корейски кекс е вече готов. Ще забележите тази интересна шарга, която се е получила при разтапането на маслото. И сега следва един продължителен процес по изстиване. В оригиналната рецепта пише, нямам абсолютно никаква представа защо, но подозирам, че е във връзка с това да не спихне, хубава българска дума, той ето така леко на страни да изстива. Сега ще го подпра. Ето леко така. И сега го оставям да си изстива и след 30-40 минути ще го нарежем и ще го пробваме този божествен корейски кекс. Нашият корейски кекс е готов. Сега ще ви покажа каква магия се е случила. Пълнозърнест, какаов, пухкав